Здравейте! Аз съм Камелия Каменова и това е моят подкаст Маркетинг Зона. Място, което ще бъде изпълнено с полезна и вдъхновяваща информация от света на маркетинга, както и с интересни съвети и добри практики. Може да слушате подкаста Маркетинг Зона, докато пътувате за работа, докато приготвяте закуската сутрин или просто докато пиете ароматното си сутрешно кафе. Обещавам ви всяка сряда 15 минути вдъхновение от сферата на маркетинга. Насладете им се! Днес ще говорим за маркетинга на преживяванията. Маркетингът на преживяванията е един сравнително нов подход в маркетинг теорията и практиката, който вместо да се фокусира единствено върху продукта или услугата, цели да създаде емоционална връзка между марката и клиента, създавайки преживяване около съответния продукт. Преживяване, в което клиентът участва. Основната идея е, че хората не купуват само продукти, а усещания, спомени и емоции. В съвременния свят пазарът е наситен с еднакви или близки помежду им и подобни предложения. Затова преживяването става ключов диференциращ фактор. Компаниите все повече осъзнават, че потребителите искат да се чувстват специални и обгрижени. Тук ключовата дума е чувстват. Емоциите имат огромно влияние върху решенията за покупка. Затова успешните марки се стремят да оставят трайно впечатление в потребителите. Те създават истории, в които клиентът е главният герой. В действителност, маркетингът на преживяването комбинира психология, технологии, дизайн и комуникация. Той е един вид мост между рационалното и емоционалното възприятие на потребителя. Идеята, която стои зад маркетинга на преживяването е, че бизнесът трябва да се фокусира върху опита, така да се каже, на клиента и неговите преживявания, свързани с продукта, а не само върху характеристиките на продукта. В това отношение има 5 типа преживявания. Сетивни, емоционални, когнитивни, поведенчески и социални. Сетивните преживявания въздействат чрез зрение, слух, вкус, обоняние и допир. Емоционалните преживявания предизвикват чувства като радост, носталгия или вълнение. Когнитивните стимулират мисленето и любопитството. Поведенческите насърчават промяна в начина на живот или поведение. А социалните преживявания изграждат усещане за принадлежност към общност. Всеки от тези типове преживявания може да бъде използван отделно или в комбинация. Като по този начин марката създава един цялостен свят, в който клиентът се потапя. Един от най-важните елементи на маркетинга на преживяването е емоцията. Емоциите определят как клиентът възприема марката и как ще я запомни. И за да бъде успешна една кампания, тя трябва да предизвика силна емоция. Това може да стане чрез музика, цветове, аромати или истории. Например, една марка кафе може да предаде усещането за уют и топлина, докато друга може да излъчва енергия и динамика. Важно е преживяването да е автентично и най-вече да е свързано с ценността на марката, а не да бъде самоцелно. Фалшивите емоции се разпознават лесно и отблъскват потребителите. А когато връзката е искрена, клиентът се превръща в посланник на марката. Така, маркетингът на преживяването се превръща в инструмент за изграждане на дълготрайна лоялност. От друга страна, сетивният маркетинг е един от най-популярните аспекти на маркетинга на преживяването.
Той се стреми да ангажира колкото се може повече сетива на човек. Визуалната идентичност на марката, логото, цветовете, шрифтът играе решаваща роля. Но все по-често се използват и други сетива, като звукът и ароматът. Например, определени магазини използват специфичен аромат, който клиентите свързват с положителни емоции. Музиката в търговските обекти се подбира така, че да влияе на настроението и темпото на пазаруване. Някои ресторанти и кафенета използват осветление, което стимулира апетита. Сетивните преживявания имат в действителност подсъзнателно въздействие, което засилва спомена за марката. А когато и 5-те сетива работят в синхрон, ефектът е още по-силен. Така се създава уникално усещане, което трудно може да бъде копирано. Историите са друг централен елемент на маркетинга на преживяването. Разказването на истории, така нареченият сторителинг, помага на марките да изградят тяхната емоционална идентичност. Пример за това е как Apple представя своите продукти не просто като устройства, а като инструмент за креативност и свобода. Историите дават смисъл на покупката и я превръщат в преживяване. Те изграждат контекст, който надхвърля реалните аргументи. Една добре разказана история може да вдъхнови, да предизвика носталгия или да създаде чувство на принадлежност, например. Историята превръща клиента в съучастник. Тя не се продава, а се преживява. И това е силата на емоционалното въздействие в маркетинга. Технологиите играят друга решаваща роля в развитието на маркетинга на преживяването. Виртуалната и добавената реалност позволяват на клиентите да изживеят продукта още преди да го купят. Онлайн платформите дават възможност за персонализирано съдържание и за интерактивно общуване с клиентите. Изкуственият интелект анализира поведението на потребителите и предлага индивидуални преживявания в същото време. Ето защо в бъдеще преживяването ще става все по-дигитално и същевременно все по-лично. Разбира се, маркетингът на преживяването има и своите предизвикателства. На първо място, той изисква дълбоко познаване на целевата аудитория, защото не всяко преживяване е подходящо за всеки клиент. Освен това, създаването на автентични преживявания е скъпо и времеемко. Компаниите е нужно да балансират между креативност и ефективност в този случай. И съществува риск от прекомерна драматизация, която може да изглежда неискрена. Затова е важно марката да отговаря на обещанията си, за да не се превърне преживяването, което тя осигурява, в едно разочарование. Благодаря ви, че слушате подкаста Маркетинг Зона с мен, Камелия Каменова. Ще се радвам и да се абонирате за него, за да не изпуснете следващите епизоди. Бъдете вдъхновени и не забравяйте да използвате крилата ви, за да летите. С любов, Камелия Каменова.